Здравейте! Скоро наближават два от най-предпочитаните празника, а именно Свети Валентин и Трифон Зарезан. Сигурна съм, че много от българите ще кажат какъв е този Свети Валентин. Ние се обичаме всеки ден. Дайте по-добре да празнуваме Трифон Зарезан. Все пак трябва да се пинем. По този повод ние сме подготвени с прекрасна селекция от италиански вина. Знам, че тук много хора ще кажат, че българското вино няма равно. Да, така е, със сигурност. Но ние може да ви изненадаме с много италиански вина, като например както бели, розета, пенливи, шампанско, всичко, което бихте могли да имате нужда, но така и подаръчни кутии, които могат наистина да придадат една специална атмосфера при подаряването на подаръка към вашия любим. Като, например, тук сме сложили бутилка Руфино, червено, от 2015 година. Мисля, че би бил един прекрасен подарък с любимия човек да споделите този момент. На здраве!